Здравейте! Намирам се на пътя между Бистрица и Железница, точно пред един завой, който много ме затрудняваше като начинаещ моторист. Сега в това видео ще ви разкажа какъв е проблема с този завой и как може да подобрите вашата техника постепенно, за да го взимате по-добре от мен на времето. Но първо да ви запозная с самия завой. Представям ви го в целия му блясък. По-далечен и по-близък план. Веднага ще забележите, че той е с намаляващ се радиус, почва плавно, даже се изправя в тази секция и след това пак се заостря. Това са възможно най-гадните завои и е хубаво да знаем как да ги разпознаем първо и второ как да минем през тях безопасно. Сега да преместим това листче тук и да погледнем скицата. Така изглежда завоя в нашето съзнание преди да навлезем в него и не видим всъщност какво предстои. Нищо сложно, нали така? Всеки начинаещ моторист може да се справи с него. Тактиката, която знаем, намали преди завоя, наклони мотора и по време на самия завой лекичко подавай газ, така че да стабилизираш машината. На изхода вече развъртаме колкото можем и колкото искаме. Но къде всъщност е грешката тук? Грешката, дами и господа, е в линията, която взима начинаещия моторист, включая и мене преди години, и в начина, по който вижда и гледа самия завой. Караме си близо до осевата линия, обаче когато виждам завоя, бързаме да влезем в него. Подаваме газ, ускоряваме лекичко и излизаме отново близо до осевата линия. И това е окей. Апекса е сравнително на точното място. Излизаме без проблеми. Но с течение на времето какво научих? Тази линия не е много хубава, дами и господа. Не е много хубава. Отново си се разполагам близо до осевата линия. Понякога, честно казано, и върху нея, но правилното е да сме си в нашето платно. Карам и тук не бързам да вляза в завоя, а продължавам чак до точката, в която имам видимост и виждам, че самия завой се отваря. Ето аз тук виждам, че завоя се отваря. Тук вече решавам къде е моя апекс. Той ще се падне някъде тук. Продължавам още няколко метра и избирам място, откъдето ще завия. Тук накланям мотора и газ. По този начин на изхода има много по-голям избор. Ако тук има кола, аз мога да реша да си остана от външната страна. Ако няма кола, вече навъртам и излизам насам. И тук вече е самия изход до осевата линия. Докато синята линия няма много голям избор. Той винаги излиза на широкото. А може да ме попитате, добре де, ако тук има кола, какво правим? Трябва ли да седим толкова близо до нея? Отговорът е не, естествено. Тогава намаляваме още и почваме завоя някъде от тук. Но предварително ние сме я видяли тази кола, обираме от скоростта, позиционираме се по-навътре и избираме някаква компромисна линия. Сега не може всеки завой да го вземем с максимална скорост. Трябва да се съобразяваме с пътните условия. И това е целта, да бъдем по-безопасни. Така да пренесем тези линии на чист лист, където съм отбелязал истинската кривка и да видим какво се получава. Неопитният моторист с лошата линия, който влиза рано в завоя, ето тук някъде вече осъзнава грешката си. Тук някъде вижда кривката на завоя и тук някъде трябва да вземе решение какво да прави. Паниката е голяма в този момент. Може да натиснем спирачката. При натискане на спирачката обаче мотора се изправя и няма как да продължим завоя и още повече да го заострим с натисната спирачка. Другия вариант е да се опитаме да го натиснем да легне още, то ако нямаме достатъчно опит и не се доверяваме на гумите, как да го направим? И който и вариант да изберем, изхода е един и същ. Цък, излизаме на срещното и по някое време се връщаме. Чак до мантинелата се надявам да не стигаме. Но ако тук има кола, какво правим?
Именно за това е много важна линията и мястото, откъдето ще изберем кога да завием. Позиционирайки се близо до осевата линия, аз ето тук вече сканирам какво се случва. Аз ето тук вече виждам, че завоя се заостря. В този момент, при нормалния завой, щях от тук да влеза в него. Но от тази точка аз решавам, че ще продължа да карам по осевата линия, докато не видя завоя да се отваря. Това е някъде ето тук. Поддържам постоянна скорост, не навъртам, не спирам, карам си с постоянна скорост, държа си газта без никакви други движения и си сканирам завоя. Ето тук вече имам цялата видимост, която ми е необходима. Накланям мотора и излизам. Апекса ми е чак ето тук. И тук имам избор дали да остана отвън, да се предпазя максимално от колата, автобуса, камиона, който идва, или да вляза навътре в завоя, давайки максимална газ. Да пренесем този лист тук и на чистия бял лист да пречертая зелената линия, която представлява правилната крива на завоя. Отново караме си по осевата линия или по-точно близо до нея. Тук оставаме на осевата линия, караме си по нея. Тук вече влизаме навътре. Тук е нашия апекс и нашия изход. Както ще забележите, тази секция не се използва за нищо полезно. За какво може да послужи тя? Това е тактиката Trail Braking. 80% от спирането се осъществява преди завоя, а 20% от спирането по време на завоя. Значи тук може да се отпусне леко спирачката и да продължим да спираме до момента, в който завиваме. И трябва да отпуснем спирачката, защото тук малко или много вече сме се наклонили. Но тази техника не е много подходяща за начинаещ моторист, така че няма да я дискутираме въобще. Хубаво е да се прилага само при такива по-продължителни завои, които познавате добре, които знаете, че тя работи. Не сме на пистата, така че трябва да се внимава. И все пак, ако нещо сгафим, как да се отървем от тази ситуация? Сега ще ви кажа. Този завой всъщност малко или много прилича на ето този завой. Не е толкова екстремен случай, но ще видите приликата. Този е Double Apex завой с двоен апекс. Караме отвън, влизаме тук, имаме един апекс, позиционираме се тук и влизаме втори път, тук имаме още един апекс. Този завой всъщност може да го гледаме като два завоя с много къса права между тях, в която да се препозиционираме. Тук имаме нещо подобно. Един завой, втори завой. Те са различни, аз ги начертах тук 90 градусови. Този тук първия е много плавен. Имаме една изключително къса права и един 80 или 90 градусов завой. Но можем да използваме ето такава подобна линия. Значи, ако тук сме се прецакали, влязли сме навътре, тук вече сме осъзнали грешката си, може да изправим мотора, да натиснем спирачка и да използваме това разстояние от 4, 5, 6 метра, колкото толкова, за да убием скоростта максимално, така че да достигнем едни по-комфортни нива и ето тук вече да си влезем на правилната линия. Тази тактика именно може да ви спаси живота при такива тегави завои. Много по-добре е, отколкото да продължите да седите вътре и да се опитвате да спирате по време на завоя или да натискате мотора и да излезете в крайна сметка да се блъснете в колата. Последно уточнение. Корекцията на завоя трябва да стане максимално рано, веднага щом осъзнаете грешката си. Трябва ви време и пространство да намалите и да се позиционирате на по-добра линия.
Достигнете ли заострянето на завоя ето тук, вече е късно. Но стига толкова теория. Време е за практика. Сега ще минеме по трите възможни начина. Първо кофти линията, после правилната линия и после с двойния апекс. Сега кофти линията. Вижда си се отвън, но влизам рано в завоя. Тук осъзнавам грешката си и какво да правя? Нямам много опции, навлизам в насрещното. Оле Боже, добре, че нямаше кола. Ето тук слизам и се благодаря на Господ, че ме запази жив. Не. Това не трябва да става така. Не трябва да става така. Затова да минем по по-хубавата линия. Отново съм от външната страна, но не бързам да влизам вътре. Спирам и запазвам стабилна газ през завоя, чак до тук. Ето тук вече влизам навътре, до апекса и имам избор. Има сега кола, оставам от външната страна. Доста по-добре и по-безопасно, нали така? И сега последната линия с двойния апекс. Намалявам, влизам рано. Ето тук осъзнавам грешката си, изправям мотора, спирам и влизам в правилната траектория, достигайки до истинския апекс. Излизаме безопасно от външната страна на завоя. Какво да правя? И излизам навън. Насрещното. Стабилна газ през завоя, чак до тук. Ето тук вече влизам навътре, до апекса и имам избор. Има сега кола, оставам от външната страна. Доста по-добре и по-безопасно, нали така? Ето тук осъзнавам грешката си. Изправям мотора, спирачка и влизам втори път към истинския апекс. Добра алтернатива. Този вариант с двойния апекс е по-зле от правилната линия, която показах, но със сигурност е по-добре от излизане от платното и сблъсък в насрещния трафик. Така, приключваме за днес. Кажете ми, харесват ли ви подобни видеа и дали да правя такива в бъдеще. Чао и до нови срещи!